Като прекрасен завършък на българското председателство, искахме да направим и да оставим за поколенията тази символична изложба, с която даваме много силно послание. Послание, което да остане в историята за това, че България в своето първо председателство не само събра в столицата си всички европейски лидери, но в тази година на предизвикателства, в този момент, в който се намира в света, лидерите дойдоха в София и препотвърдиха посланието на българското председателство. Съединението прави силата. И всеки го направи на своя език, по своя различен начин. Едни с думи на български, други с посланието на пречупено през, разбира се, техния език, но всички за наша радост отправиха послания за единство, за единение, за обединение в името на бъдещето на Европа, а за нас всички това е изключително важно. Ние се опитахме по един модерен и иновативен начин тя да остане в спомените и да остане за поколенията, за нашите ученици и деца, и децата от училищата да имат възможност да унагледят и да си представят всичко това, което се случи чрез тази изложба. Но как тя се инспирира и как тя се случи? Това не е просто, това не са просто снимки. Това е автентичната маса, върху която се храниха нашите лидери. Масата беше специално произведена за вечерята на лидерите, които се събраха в Софията, от иновативен материал, за да покажем своята креативност, за да покажем своята креативност и иновациите, които България имаме и правиме. Веднага след вечерята лидерите получиха по един перманентен маркер, върху който те се подписаха директно върху масата. Така че това, което виждате експонирано тук, това са нарязани парчета от масата, върху която лидерите поставиха своите подписи, и тя наистина остава автентично за поколенията. Това е и нашия принос към кръговата икономика, към затворения цикъл, за това да пазим, това е едва един продукт, който се рециклира, така че това е нашия принос към това, че сме иновативни, модерни и отворени към новите технологии. За тези 6 месеца културата и културното наследство станаха неизменна част от политическия дневен ред на Европа. Така че какво по-естествено политиците да станат част от този храм на изкуството. Усмихнатите лица от снимките, пожелавам много хора да ги видят. Те са много естествени, тук няма преднамереност. Тази естественост говори за едно, за изключително позитивно отношение на големите европейски лидери към нашата държава.